Здравейте! Готови ли сте за 60 минути носталгична продукция, аранжирана с незабравими кадри от Златния фонд на Българската национална телевизия? От времената, когато нямаше iPhone и на нощните шкафчета и всички заспивахме, съзерцавайки стенното ковьорче на баба. Суровите години, в които кварталните хлапета бяха въоръжени до зъби, с трава за фунийки и четал с скоби и се редяха в книжарниците за аудиокасети с приказката «Малкия мук», за да записват после върху лентите им вражеска западна музика. Тогава днешните ни гости бяха млади и тереха стръмните стъпала към признанието. Днес те вече са легенди. БНТ на 60. Започвам. Насладете му се. Добър ден. Водя ти гостинен. Добър ден. Добър ден. Ташев. Ангел Ташев. Съученици сме с вашия мъж. Ама вие ли сте? Ама вие сте, разбира се, извинявайте. Моля. Панчо много ще се зарадва, само че отиде в града. Ох, жалко. А, защо? Той, Панчо, много ще се зарадва. А вие как, по работа ли? А, не, не, минавах от тук и... Още по-добре. Благодаря ви. Защото, Панчо, като се върне, заповядайте. Да. О, извинявайте много. Цеце, дай едно столче за другаря Таша. Заповядайте. Дайте да не ви пречи. Ето тук ще оставя. Ето последните паралели, да не скучаете. Ага. Заповядайте, химикалката за кръстославицата. Цеце, моля ти се, донеси една кафенца за другаря Ташев. Тя е една от най-продуктивните и уважавани родни актриси с над 50 години сценична кариера. Властвала е в златните години на българското кино и театър, а през 80-те прави запомнящи се роли и в телевизионния театър на първа програма. В култовия филм «Сватбите» на Йоана Сен така се слива с образа на героинята си Белослава, че почти по същото време ражда дъщеря и я кръщава с това име. Дъщеря и днес е една от най-големите звезди на българската поп и джаз сцена. В БНТ на 60 с огромно удоволствие посрещаме житейски несломимата Анета Сотирова. Здравейте! Аз съм Анета Сотирова и искам предварително да ви благодаря, че гледате БНТ на 60. Моля ви, не забравяйте да включите вашия телевизор, да застанете пред екрана, да вземете чаша вино и да се отдадете на най-прекрасните мигове, които ви предлага БНТ. Не мърдай. Значи с такива пари сте ме кредитирали. Използвали сте ме за параван. Охранителна фирма. Гадове. Вие сте убили принца. Ако пусна твист, можеш ли да станеш веднага и да затанцуваш в студиото? Абсолютно. Как не? Любимият танц от тинейджерските и младежките години? Да, твиста. Не ми е трудно да си представя, че си танцувала рок с премятане. Да. Съхранила си една детска фигура, момичешка фигура. Ах, това е много трогателно. Но е крехка, елегантна и покоряваща мъжете от не едно поколение. Много си любезен, много си мил. Въпросът е, че човек трябва наистина да си дава сметка, че сереенето е едно неприятно нещо, но неизбежно. Така че трябва да се забавляваме с това, което природата ни е дала, това, което ние подобряваме. С мисли, с спорт, с настроение и най-вече с любов. Туистът ли си остана любимата ти музика? А и рока. И рока. Това са на 60 годишнината, например, приятел на моята дъщеря, с когато аз танцувах рок и рол. На другата сутрин се събуждам, защото беше с премятанията. Нещо не мога да дишам. Казвам, бе, какво става тук? Нещо с нощи съм се изкълчила. То се оказа, че съм спукала две ребра. Защото така съм хвърчал и той ме е хващал здраво след това. И крехките вече ребърца, 60 годишни, са направили белят. Поклони се на партньора си. А сега се поклони на приятелите. Негодник, как смееш?
Махай се, веднага изчезви, да не си се мяркал повече! Пред красивият и детски поглед, в най-буквалния смисъл, израства сградата на Българската национална телевизия, защото... Аплауз! Къщата на твоето детство е на метри от студиото ни. Точно така. Както се казва, от другата страна на стената. Да. И тук на мястото пък на този нов търговски център беше старата бирена фабрика, където моя дядо идваше с едно котленце, за да му дават бирена мая, тъй като аз бях страшно злояда и изобщо не се храних. Ми пъкат някаква лъжица с пухкаво нещо, наречено бирена мая. Казваш, че от дете си знаела, че ще станеш актриса. На 5 годишна възраст си говорила свой измислен чужд език. Помниш ли някои думи на него? Аз и до сега много често, опитвайки се да си спомня френския, който съм учила доста сериозно, кам, обожаме кюшки за съмет, но мину ди дум. Е, така, просто ми се иска да говоря всички езици. През балкона тайничко си наблюдавала своя кумир. Да. Стефан Данаилов, който също живееше на метри от сградата на Сан Стефано 29. Да. Наблюдаваше ли с любопитство и прохождащите тогава телевизионни кумири, говорителките, Чичко Филипов, или телевизията те заинтересува на един много по-късен етап, когато ти самата стана част от нейните предавания? Не. Аз дори посещавах, тук имаше в телевизията, в една от залите долу, където правихме озвучаване на филмите, някакви семинари, които бяха така добре поднесени, само че имената вече не си спомням, явно на хора, които са се занимавали с камерите, оператори, но обучаваха ни, т.е. по интереси някак си беше да слушаш лекция за това как в телевизията се създава едно предаване. И беше много любопитно. Спомням си този мъж... Това е като да попаднеш в страната на чудесата. Да, така беше, наистина. И ние бяхме една група, завършващи гимназия вече, мислители, любители на мечтите. И просто наистина попивахме всичко, което можеше да се чуе и да се научи за това велико нещо, телевизията. Дойдох да ви взема. Вие, разбира се, сте съгласна да се оженим, нали? Нали ви казах вече, че аз съм женена от 3 дни? Ох, това за мене няма никакво значение. Обаче за мене има! Може би, но аз не искам вашата ръка. Разбирам вашите жени. За тях е хубаво да имат коса. Но мъжете, това е смешно. Рядко измежду вас ще се намери някой истински мъж без коса. Още когато ви видях в едно телевизионно предаване, което уловихме на 2 светлинни години от тука, аз разбрах, че вие и никоя друга трябва да станете моя жена. Мечтала си да станеш актриса и си станала актриса. Не ми е трудно да си те представя, освен как танцуваш туист, с каносана в червено коса и с боядисани, с боя за обувки мигли. Да, така беше. Това пък защо? Ами защото нямаше. А пък, нали, бъдещата актриса, тя трябва да бъде екстравагантна и да има гъста коса, да е някаква плява по главата си. И затова трябваше да стои с някакви маски, с кана. А отделно, наистина се продаваха едни тубички с такава немска боя за обувки, много качествена и хубава от Гедере. И всичките ние в малките чечици, които имахме, нали, в старите, те вече отдавна изчезнали, дори плюнчихме там замръзналата течност, за да може да направим някакви изящни грамадни. Плюс това ние си рисувахме и сълзички. Защо?
Ами защото тогава вървеше поколението на недоволните Удсток, против войната във Виетнам. Спомням се, че ходих с едно кожухче, което го обръщах обратно, така без ръкавка, която сега сигурно е много модерна, но не знам, тогава беше пълна идиотщина. И с сълзичките, нали, тук нарисувани и миглите. Ами така, забавлявахме се една махала тук хора, които... Усещаше, че искаш... че искаш да си различна. Винаги, и да. И го предаваше чрез външността си. Да, даже честно казано, много се удивлявам, защо сега тези млади, прекрасни деца, всичките искат да приличат един на друг. Унифицират се. Нещо когато имат страшно. Шанса... Да, да бъдат изключително различни, да, един именно, на друг. Именно. Ние някога нямахме възможност нито с облекло, но измислихме толкова факирски неща. Имах приятелка художничка, която от какво ли не шиеше, даже от такива ватени гащи, нали, които се продаваха и бабите ги носиха, сме ги виждали там на морето, как са се събличали, тя ги обръщаше, правеше някакви фанелки интересни. Всяка от нас искаше да бъде различна, защото някак уважавахме индивидуалното в себе си. Телефон. А не, не, така съм изморен, че който и да ме търси, нямаме вкъщи, нямаме. Ало? Мъжът ми е вкъщи. А, нали те помолих нещо? Абе, не търсиха теб! Ние вечер си лягаме с кокошките. А вие? Ние нямаме кокошки. Какво те направи различна? Срещата с кои образци на световната литература? Защото знам, че си обукотворяла литературата. Да. И дори за малко да се разминеш с актьорска кариера и да се посветиш на журналистика, може да, би. Да, така беше. Затова, защото пък в училище ние имахме много интересен кръжок по писане и сътрудничахме. Тогава имаше вестник Средношколско знаме, списание Родна реч. Там аз бях дописник, писала съм, отпечатвали съм е с голяма радост. Разнасях вестника да се покаже. И цялата група това беше Владимир Зарев, Росен Босев, Янко, айде да вече, Станоев. Пардон, Виктор Самуилов, цяла група уникални творци. И просто ние, пак казвам, живеехме малко в затворен свят, малко измислен, но той пък е необходим за оцеляването на индивида, за да може да развие себе си в правилната посока след това. Кои бяха това важните писатели за теб, поети? Ами, Любомир Левчев, няма да забравя, когато ненадейно токът спре. Това е една негова стихосбирка. Стефан Цанев, просто да не говорим. От руските Булат Окуджава, Роберт Рождественски, Евгений Евтушенко, Маяковски ми е любим с неговата поема «Облака в штанах», «Облак в гащи». Панталони. И не знам точно превода. Но Чехов, да не говорим, Достоевски. Това са неща заедно с Талев, които аз съм ги прочела някъде в пети клас. И после продължих вече с съвременната. Юлиан Вучков пишеше тогава много интересно. Той пишеше за магнетофонната младеж. Това беше една такава критика към буржуазния уклон, който младите хора се опитват някакси да излезат от оковите на реалистическия социализъм. Или социалистически. Да. Я, иди доле. Иди доле, иди доле. Ех, майко, сега, ти искаш ли да се ожени за мен? Да, искам. А ти искаш ли да се ожени за мен? Искам. Ти искаш да се ожениш за мен? Да, си искам. Искаш да се ожени? Искам. Ами тогава какво? Пълна да чакам. Мяцълнете се. Ай! Бе, целунете се! Айде, айде! Абе, целунете се! Айде ти, горчинко! О, така! Горчинко! Защо е важно да се чете?
Защото не можеш да мислиш, ако не четеш. Ти не можеш да се изразяваш, ако не четеш, защото ти нямаш набор от думи, които без да мислиш, те да излизат, те даже да бъдат предвестник на нещо, което тук идва и те спохождат и вече си го изговорил. Затова, защото думите, това е най-голямото богатство. Както думата може да те издигне, така може да те убие. Попадаш в Витис, в класа на не кой да е, а професор Кръстю Мирски, един от колосите на Театралната академия. Шанс, който съдбата не е дала на много. Кои бяха твоите най-верни бойни другари в онези години от твоя клас? Кои са връстниците? Ами, най-верните бяха от съседния клас. Това беше Велко Кънев, Юрия Ангелов. Чакай сега да видя, защото ние бяхме една тройка, която трябваше да се запъти към Пазарджишкия театър, обаче... Се озова във Враца. Се озовах, да, на лобното си място Враца, защото Чипев не ни допусна тогава, тъй като беше много интересен Пазарджишкия театър с прекрасните актьори. И Катя Паскалева, и Леда Тасева, и Илка Зафирова, и Милен Пенев. Просто беше уникален състав. Но така или иначе, после се събирахме някакви участия, да кажем, в телевизията. Имахме телевизионен театър, после по турнета. Но така, мечтахме си заедно да сме една група. Де да нервничиш? Майка ти, татко, правят каквото могат. Знам. Ама ето и до пролетната ваканция, мама не иска да заведе децата сега на вашата почивна станция. Как така ще заминем? Те и без това тук из блока с байки Петко не правят мъж и жена. Айде, де. Аз с чуш мъж в една стая не заминавам никъде. Ех, мамо! Добре, ти кажа, тук не хвана да се качи за мача. Днес, когато се появи нова, млада, театрална или телевизионна звезда, преминала през школата на академията, ние осъзнаваме, че в сянката ѝ остават цяла група от около десетина души, с които тя, звездата си, е партнирала на театралната учебна сцена. Как ставаше така, че в онези години във вашите класове нямаше празно, както се казва? И всеки един от вас, твоите са студенти, стана реално голяма звезда с достойно присъствие на сцената на екрана. Ами, специално ние, студентите на професор Мирски, бяхме толкова дисциплинирани, както той изискваше по-немски. Ние пишехме в тетрадки, които даже са запазени в неговите архиви. Всичко това, за което той ни подготвяше, защото много е лесно да си въобразиш, че като да правиш някаква гримаса, като решиш да кажеш по някакъв начин на думичките, ти си интересен. Не. Това е от А до Я една азбука, която е актьорската азбука. И тя не се знае от нас. Ние си въобразяваме, мечтаем, но когато вече стъпим на професионална сцена, и за това беше добре да има разпределение, да отидем една група, и ни поемаха старите артисти в театрите, които ни подсказваха наистина от ато до ято. Ето това е оправдание за неуспеха днес. Липсата на разпределение. Завършваш академията и изведнъж се оказваш на бездната, в бездната. Търсенето е малко, предлагането голямо и с всяка измината година става все по-голямо. А при вас нещата някак си бяха подредени. Знаеш, че щом са те приели и си завършил, ще минеш през разпределение, след това
Или ще останеш в театъра, в който са те разпределили, или ще смениш състава, а през трите години задължително ще те види някой на задължителните прегледи точно на българската така драма и театър. Да. И може би ще точно те това беше шанса на всеки един от нас. Например, за мен беше, понеже аз си мечтаях наистина само в Театър София да попадна. Не съм искала в никой друг театър, просто Театър София. Там знаех вече кои актьори са. Мечта да ги гледам даже, не да партнирам с тях, само да ги гледам. И на този детски форум, който имаше фестивал, играехме седемте Снежанки и Джуджето плюс една на Стефан Санев. Бандераците ни правиха костюмите. И тогава Колю Георгиев е гледал. И когато аз изнесох заявлението и го подадох в срок, се оказа, че вече бях имах и още една втора награда за Боряна. И така просто ме приеха по този начин, защото ме видяха, бяха ме гледали. Вие в този хотел ли сте отседнали? Да, шести ден. Турист ли сте? Не, командирован съм. А, по служба? Да, по служба. Като турист не бих издържал много в този хотел. Защо? Нещо не ви харесва? Не, напротив, хотелът е великолепен, луксозен. Като турист бих предпочел край пътните мотели. Нещо доста се разбъбрихме. Аз ужаднях. Така ли? И тогава да отидем в барчето да изпием по едно кафе. О, би могло. Впрочем, знаете ли, там е много задимено. Не бихме ли могли да се качим във вашата стая? Так, но това исках да ви предложа, но се страхувах да не би да си помислите. Какво да си помисля? Нещо лошо. Наистина ли на 20 и колко? На 23. На 23 години отиваш във Враца с един плюшен тигър, който влачиш навсякъде със себе си и за да не общуваш с простолюдието, му говориш. Не, виждаш ли това, къде попаднахме? Честно казано, сега от позиции на времето си мисля колко съм била измислена, колко съм искала да бъда толкова невероятна, че изобщо как ще снисхождам да разговарям с някакви хора, когато аз имам един любим тигър плюшен, с когото мога да споделя нещо, което другите няма да разберат. Пълна идиотщина. Не, такова инфантилно, идиотско състояние на пъстрата ми душа. И затова ми сполетя след това и съдбата да срещна своята любов на живота там. Изпревари ме, щях да кажа, че не си си говорила кой знае колко дълго. Виждаш ли къде попаднахме с тигъра, защото всъщност си попаднала там, където се случва чудото. Където се ражда вечната любов. За вашата любов с доктора може да се напише роман и да се заснеме телевизионен сериал. Целият Париж е в мене, в моята младост. В Париж съм влюбен аз, безутешно. Всеки ми смени с него. Лято, зима, пролетна. Сме пак там, в Париж сме непрестанно. Обичам те, Париж. Шутан, Париж. О, е. Различната Анета Сотирова, сякаш от раз става истинска звезда на сцената, малката сцена на Театър София, защото по това време все още го нямаше големия представителен салон, бляскавата, красивата сграда. Ти остана на страната на актьорите, които се върнаха в малкия театър. Какво раздели тогава трупата? И как се случи този културен шок в едно, извинявай, доста различно от днешното време. Време, в което това е можело да ви коства кариерата за винаги.
Ами то ни костваше за това, защото ние имахме един възрожденец, който вееше знамето и се казваше Руси Чанев. Това е човекът, който идваше при хора, които той си беше набелязал, че може би от тази група ще стане трупа, и споделяше на ухо: искате ли да тръгваме? Ние трябва да се откъснем от майчината град, нали, големия театър. Трябва нещо да се случи. Защо? Какво не ви харесваше тогава? Имаше едни събрания тогава по време на перестройката, в които ние бяхме огромен състав, 70 човека. Жените бяхме винаги дублиращи се толкова много. И някак си играеха едни и същи. Една група, която си и беше тази, която заслужаваше. Но когато ти си станал на 40-45 години и никой не е чул за теб, и когато идва така нареченото време на отворените врати, всички да си кажем честно и почтено какво мислим, станаха наистина непознати хора, и мъже, и жени, които аз не бях виждала, те са взимали заплатите си, но просто са чакали своят миг. И казах: аз искам да играя ролята на Костя Цонев, аз искам на Тодор Колев. И така, просто беше... И това се разбуни някакси. Нещо се случи неприятно. И затова, вероятно, Руси, който действително е нестандартно мислящ човек, така прецени, реши и заедно с Борислав Чакринов, който беше режисьор в театъра, решихме да напуснем. Спомням си, че валеше сняг на огромни парцали. Ние си казахме приказката: да, тръгваме. Може би едно читалище в Младост, три или... където нещо се строеше вече нов, Младост 4, вероятно. Можеше там евентуално да бъдем. Аз звъннах на моята любов и му казах: аз напускам и тръгвам. Имаш ли нещо против, нещо? Кажи, посъветвай. Той каза: аз съм за теб, каквото решиш, така трябва да бъде. От Театър София се отделя, може би, най-силната актьорска трупа в цялата история на българския театър. Ами бяхме наистина един споделен, честен, трудолюбив и изключително дисциплиниран състав. Илка Зафирова, с която аз съм от 1976 година от пазарджишка сцена. Тя е така като Зоди Овен, събирачът, наставникът и винаги отстояващия правдата. Аз съм винаги по-дипломатичната. Смятам, че хората грешат без да съзнават това понякога, за това, защото така им е устроен характера и трябва да сме по-милостиви. Но за дисциплина и отношение като честност в нас, в нашата трупа, никога не се е злословило. Никога, никога, по никакъв повод не съм чула някой от колегите, колежките да говори за други театри, за други артисти, те какво правят. Е така, ключ, влюбени в това, което правим, държим се за ръцете преди да излезем на сцената, магическия кръг, и се понасяме. Уче я, чедо, уче я, сине, каквото пипна труша, де ще им постигнеш. Той мен, мама, тук ме гълчи. Къде така? Забързахте, госпожа. Ох, къде забързахте, няма да годинясвам тук, я. Сколете дъще. Не си го слагайте на сърце, госпожа. Така е то. Вкъщи. Чувстваш ли се целуната от Бог заради шанса да бъдеш дъх, разстояние от най-великите български актьори на всички времена? Съдбата ти дава старт, блестящ старт, още с една от първите ти роли, и срещата с Апостол Карамитът, с Коста Цонев, сватбите на Йоана Сен.
Ами, това е най-голямото щастие, което съм изпитала. Действително, тя е бравурна радост. Не мога да я опиша за това, защото просто в онези години да попадна и то, кастинга се оказа снимачен ден. Най-невероятно. Просто ми се обадиха по телефона, казаха, че Вили Цанков е разпоредил да отида в киноцентъра. Там някакви мерки за костюми ми направиха. Мина една седмица, отидох с костюма, излязахме навън, валеше сняг отново и аз облечена срещу Апостол Караметев и той в костюм. И всъщност сцената, когато не е охапва норката, беше заснета и това беше моята проба. След това Вили каза, исках не проби да правя. Просто аз те гледах в театъра в Госпожица Малишевска, исках да видя дали ще излезе това нещо, което си бях помислил. Да. И просто звънна един ден и каза, ти си Белослава. Прибери чичо си. Свети Петре, и аз си мислих, че владее риториката. Хайде, чичо. От срещата с Апостол Караметев обаче завинаги остава и спомена за един шамар. Да. Това беше доста страшно, защото наистина 40 градуса жега в Горталово местността край Плевен, където всичките с тежките костюми сме облечени, вълнени, истински материи. Нямаше всякакви такива лъжи измами, никаква бутафория. И просто наистина трябваше да има няколко дубала. Дубала на сцената, в която той ти удря шамар. Точно така. Е, добре, да ме удряте първи път, удряте втори път и то не е на шега. Ами явно, че и той се вживява в това, което прави, а вероятно и аз така съм гледала, особено, нали, тя го предизвикваше, че не искаше там да се жени за този на синът на Комнин или братът, вече нямам спомен, Лъчо Стоянов, ужасният намазан, смешен човек, но пък Антон Горчев също даваше много голямо рамо. Той стоеше винаги и се усмихваше с мустаците. И Апостол ти откача ченето. Да. Може ли да стане от играчка плачка? Ами, то се случва, вероятно, но аз... аз си мисля, че яздейки, понеже аз яздих цяла година и половина, толкова обичах вятъра, силата, страха от това, че изведнъж се повличам, едва се задържам на стремето. Толкова силни емоции, толкова много адреналин, че явно този шамар едва ли не съм го смятал като едно наказание на моя дух, че е несломим, бих казала. С усмивка и кавички. Царство ти! Но те са разведени. Ожени ги отново. Виж колко свят загина за една сватба. Аз бях направил съвсем мирно. Целувам ръка на цар Йоан Асен. И на баща си. Баща ти не помня още от Търново. Един от най-верните ти сценични партньори, твоята, може би, голяма сценична любов е Тодор Колев. Е, да. 9 сезона. Мисля, че това е рекорд за българския театър до година по същото време. За да се стигне до там авторът на пиесата, да дойде в България и да напише за вас двамата с Тодор Колев нейното продължение. Безпрецедентен факт. Ами, много беше скромен Тодор Колев. Той беше човек, който изключително съвестно, много отговорно и самовзискателно се отнасяше
към процеса на режисурата и към процеса на изпълнението на сцената. И това, че имах щастието той да ме избере в Театър София, когато беше попаднал на този материал, беше за мен, така да се каже, отлепене от сцената. И вече аз полетях, защото се научих на всичко това, което се нарича по Станиславски, а твоето богатство е твоят партньор. А да не забравяме, че това беше представление, което траеше 2 часа и 45 минути и сме само двамата. Както и следващото, и всяка година по същото време. Беше истинско. Когато нещо е много истинско, то влиза в сърцето на зрителя. Имало е хора, които идваха и са ме чакали на входа и са гледали по 10 пъти. Продължение на години. И казаха, и аз изживявам подобно нещо. Аз съм имал нещо подобно. И с мене се е случвало такова. Но тук черпа сили. И знам, че така е справедливо да се срещат двама души и да се обичат цял живот, без да причиняват на другите някакви злощастия. Не, беше подредено наистина великолепно и... Ако сега се взреш в пространството, изплуват ли очите на Тодор Колев? Тъжните очи на клоуна Тодор Колев. Какво ти казва той в спомените ти за него? Тодор Колев е човекът, с когото аз се съветвам. Така, както имам някъде около 20 писма до моя баща, след като почина, аз не можех да се успокоя и имах необходимост да споделя с моя татко, който аз бях любимото дете, единствено момиченцето на татко. Аз му пишех всяка вечер, защото исках да споделя всичко, което ме е развълнувало и знаех, че неговия глас ще прошепне и ще ме въведе в нещо, което наистина да ме извади от тази мъка. С Тодор Колев разговарям също така. Просто никога не сме демонстрирали някакъв вид приятелство, защото ние бяхме не само приятели, най-вече ние бяхме колеги, партньори. А това е нещо велико. Това не се случва всеки ден. Ти минаваш, снимаш филм, с всичките хора в момента си приятел, всичко е прекрасно. Казваш си, сега ще се срещаме, ще се напиваме заедно, ще си разказваме, ще споделяме. Свършва или пък пиесата, завесата пада, ти се прибираш, всичко това една химера остава. Докато тук, ползотворното, това... Може ли да отворя една скоба? Сещам се, че в началото, когато заиграхме до година по същото време, имаше една мода на кичури, които се вадеха. И аз, нали, американка играя, реших, че просто трябва да бъда... И как Дорис? Една абсолютна американка. И отидох и ми правиха някакви кичури. И отиваме, това е в голямата зала, защото се правеше ремонт на малката сцена. И сме само двамата. Той ме вижда пред таблото, където си четем представлението, което трябва да играем. Само ме поглежда така, с неговата шапка с козирка, която носи. Маруся, той така ми казваше, това ще решил, че съм Маруся. Маруся, какво си направила със себе си? И аз казвам, аз съм американка. Ето бе, тук съм с коси. И той каза, няма да ти говоря изобщо, докато не отидеш и не си върнеш нормалната коса. Обаче Марузия каза, не, вътрешно. Аз съм американка, аз трябва да бъда различна, защото пък той мъжа, какво разбира той от прически? И играхме, може би, 5 или 6 представления. Без които... да си говорите. Ама никаква... Влиза, аз казвам, здравей. На сцената започва, нали, с любов, чершафа, вдига се, играем, любовта, всичко това. Няма разговор. Свършваме, той си тръгва, аз си тръгвам. И отидох след 5-то представление. Маруся се завърна. Татко, влез в хола, Зарко е там. Да си поговорим като възрастни хора. Тате, ние уредихме кое-що. Сега ти ще кажеш. Казвам кое-що, защото е такава думата, но иначе е нещо много хубаво. Хайде на здраве!
Здраве. Здраве. Уредихме приемането ти в пансиона за възрастни. Ами чудесно е. Близко е до родното ти село. Е, верно. Малко е далече от София, но за какво е колата? Ще идваме да те виждаме. А и ти ще идваш, когато ти се прииска. Само аз не знам какво ми костваше да го уредя, но както и да е. То за хубавите неща, нали знаеш, всеки се натиска. Тата, явиш каква мъка е това сега. Чакай да си отидат гостите. Да свърши телевизията. Да ти оправим леглото. Сутрин минаваме. Може да му се спи на човека. Това не е работа, нали, Зарко? Татко, ти си плащал апартамента, твой си. Ние не настояваме. Но ако искаш да идем да видим как е, и ти ще си решиш. Ами, да отидем. От кога не съм ходил на село? Пък и племенницата ще видим. Ще се отбием. Колко години минаха от тогава? Ще се отбием на отиване, ще се отбием и без това ни на път. Само малко отклонение. Ами аз тогава да взема да приготвим нещата, защото утре рано трябва да тръгвате. А, утре? Ами, за да се върне Захари до вечерта, нали? Ревността любов ли е? Ревността? О, това е отвратително нещо. А защо толкова силно се обичахте с Стефан Данаилов? Че изиграхте по най-блестящия възможен начин на екрана ревността от страстна любов, от силна любов. Ами, ще отговоря като човек, който влачи вече хумота на омъжената жена 47 години, 48 вече започват. Когато ти с партньорите колеги си само колега и приятел, ролите стават вълшебни. Когато си си позволил да, както се казва на нашия жаргон, да омачкаш чершафите, нещата се провалят и на сцената, и на екрана. Така че дистанцията, която всеки от нас запазва, уважението, именно за това, защото си непристъпен, недостъпен, създава големите роли. Свекърва ти обаче драматично е преживяла излизането на екран на комедията от нищо нещо, защото се е налагало да те защитава и оправдава пред своите колежки и за още нещо. Май единствената ти гола сцена в българското кино. Да, това беше доста самоцелен акт. Аз много се борих, много плаках, молих прекрасния Рударов. Не е нужно. За какво сега тук? Защо гърда? Защо? Нищо, с нищо не спомага за образа на тази женица. Не. Както казваше свекървата, само едната се е мярнала. Какво пък толкова? Ама колежките и викали, видяхме твоята снаха. Естествено, тази от София стигара, дошла там. Този патриархат, доста нахално. Вчера сутринта дойде човека в магазина. Буля Добрина го доведе. Каза ми, добър ден, нали така беше? Да. После те чакахме до вечерта, като не си дойде с последния рейс, му заслах сеното и... Значи в сеното. Вещо. Коскожа ми ти къща празна, подредена, тя в сеното. Така ли посрещаш моите приятели, а? Ами хората? Какви хора, бе? Това ме интересуват не хората. Ами не знаех. Не, един момент. Случай, Панчо. Аз поисках да сме в сеното. Понеже, разбираш ли, пей мен да ме питаш. Тъй... Все пак трябва да се измъкнем някакво тук. Моля ти се, бе, Панчо! Слушай, престани ми се, моля, защото... Абе, теб, какво ти става тази сутрин? Сега ще ти обясня всичко. През нощта Венетка се развързала. Намерила го в сеното и започнала да му тъвчи ризата. Коя риза? Ами неговата! Найлоновата! Ами... Сега, когато гледаш тези филми, те едва ли те разсмиват? Няма как да не си даваш сметка, че никога повече съдбата няма да ти даде шанса да застанеш било на сцената, било на екрана до тези хора. До Тодор, до Стефан Данаилов. Ами, човек с годините помъдрява, става смирен и единственото хубаво нещо, което го крепи,
да дават сила на всички останали около него, това е радостта от познанството с такива личности. Това е космос. И когато имаш някаква неволя, и когато времето е лошо, и когато някакъв ковид се е промъкнал и тайно гризе тялото ти, ти просто отиваш ей там, в онова нещо наречено театър, кино, приятелство, колегиалство. Просто това е истината за живота. Ние не сме сами. Аз не знам, аз имам чувство, че всички тези хора по-своему са около нас. И затова нека да не се плашим. Да не се страхуваме. Наиграли се Анета Сотирова? Един човек, според мен, никога не може да се наиграе, както никога не може да спре да бъде жаден. Да не пие вода. Това е и за мене. С какво те предизвиква днес сцената, когато си изиграла толкова много и толкова различни от самата теб роли? Като че ли всъщност ти си облагодетелствана на сцената и на екрана с това, че си играла роли, които нямат нищо общо с теб самата? И са били истински творчески предизвикателства, а не просто, просто роля, в която ще изиграе нещо от мен. Аз съм си такава, аз така говоря, аз така, мисля. Това е смешното, героинята. Че нали, Венетка все пак е селската жена. Клетата женица. Клетата женица пък и Белослава и всичките други роли. Колкото е по-различна от теб самия, толкова по-голямо богатство и предизвикателство е. Много е лесно човек да играе себе си. Много е лесно човек да играе тъжни роли, например. Не знам защо много се радват колегите, когато изпадне възможност в киното да напълниш за секунди окото, нали, за да покажеш своето майсторство и искаш веднага да кажеш колко си тъжен. А пък всъщност истината е, че е хубаво да можеш чрез някаква такава брънчица на сълзичка ти да ги разсмееш. Така че за мен любимото нещо е трагикомедията. И много роли останаха неизиграни, много срещи с партньори неосъществени, но така е трябвало да бъде. Няма нищо страшно. Ти си толкова сладък, Уили. Ти ме избра. Аз ти избрах. Ти си чудесен мъж, Уили. Дали ще се видим пак, като дойде в Бостън? Да, ще те свържа с още купувачи. Убиваш ме, Уили. Просто ме убиваш. Благодаря за чорапите. Обичам да имам чорапи в изобилие. Лека нощ. Готов ли си сега да те върна обаче към един мрачен спомен, който е косвено свързан с телевизията и по-скоро с едно от нейните най-ярки лица в онова време. Не си разказвала за този болезнен момент от биографията си. Съпругът ти се оказва съпроцесник на Янчо Таков в едно дело за контрабанда. Каква е истината? Готова ли си да ни я разкажеш след толкова много години? Ама не, това е толкова нелепо и толкова никакво, че просто е обидно, че толкова много мъка трябваше да преживее заради една авантюра, която си позволи моят близък човек и пак в името на семейството, за да може да живееме. Ами вижте, представете си 12 гладки кожени пълтенца. Не кожуси, не шуби. Просто 12 такива пълтенца, които Шарос групата е попаднал, отиват, купуват ги. Плаща се според закона какво? В двоен или в троен размер, че ти си нарушил правилата. Но историята беше друга, тя беше политическа, заради Пеко Таков и така нататък, взаимоотношенията с Тодор Живков и бяха решили явно по някакъв начин да ударят върху авторитета на този човек. И така се случи. Удариха чрез Янчо, но чрез Янчо всъщност удариха много-много по-жестоко неговите тогавашни приятели. Така се получи, аз не знаех около 20 дни, изобщо той къде е, докато и Янчо си работеше в телевизията и правеше всяка неделя и аз го гледах. И го арестуваха у вас, така ли? Не, не, не. Още когато са се прибирали на границата с Турция. Само него са го задържали,
другите двама все пак, те са много по-виш кадър, него го прибраха и само са му казвали, а, видя ли ти там артистката как не идва, за да те види? Видя ли се ти тук? Докато аз разбира по някакви тайни канали, един човек ей така ме потупа по рамото и ми каза, отиди на Развигор, там е твоето момче. И изчезна в тъмното. Сега това е, ако го направим на кино или се напише в книга, ще изглежда като художествена измислица, защото е уникално, но всеки има своята карма. Явно това е кармата била на този човек, в когото аз се влюбих безпаметно преди тези 47, вече 8 години. И е трябвало да се случи, да се изживее най-вече от мен, от него. И едно нещо разбрах. Когато бедата почука на вратата, разбираш, имаш ли приятели или нямаш. Аз имам една шепа приятели. Те са останали. Те са ето тук. Това е шепата. И съм много признателна и благодарна, че са. Другото е добри познати. Двамата с Борислав преживявате толкова жестоки емоционални сътресения. Дори не ми се иска да споменавам поводите. Гледам те от мига, в който влезе в студиото и не мога да повярвам на очите си как се преодоляват такива чудовищни изпитания на съдбата. Ами, вероятно... Аз смятам, че нашите зрители са достатъчно информирани и благодарение на жълтата преса, която през последните десетина години злокобно разнищва личния живот на известните. Как имаш сили да се усмихваш? Как запазваш тази невероятна виталност? Откъде блика тоя извор на... Ти го наричаш инфантилен оптимизъм в едно от своите интервюта. То е точно така. Даже бих го нарекла частичен олигофренизъм. За това, защото човек, за да съхрани себе си, трябва наистина духът му да е малко по-високо от стъпките по земята. А мен така ме е създала природата. Явно аз да помогна. Това е. Така трябва да бъде. И затова аз имам силата да помагам. Първо да радвам тяхно величество, зрителите, и после да бъда полезна на моите близки. Най-тежкото беше, когато аз спрях своите представления и слязах от сцената, в пълен разум, в съзнание, в можене. Затова, защото трябваше да помогна точно още веднъж на моят близък човек. Той имаше нужда от медицинска подкрепа. И аз трябваше да бъда. Това беше все едно равно на едно сепуко. Но това никой не го разбра. Всеки би казал, сигурно, няма значение. Пък и сега в забързания ден, какво значение има? Има. Всеки човек е богатство. Всеки човек е космос, всеки човек е стойност. И ние трябва да правим само доброто навън, като излезем. Вкъщи можеш ей така да ревеш, да дърпаш коси, но навън ние трябва да си помагаме. А господин мъжът и дека е? От 3 години, учител. В Добрич. Той в Добрич, тя в Трън, на два края. И че виждат ли се понякога? Пишат си само. Удари ли го на кярове? Че как тъй? Аз, моята баба, от вратата навън не я пущам сама, деца вика. Вие имате голямо недоверие към жените. И не им вярвам право да си кажа. Жена и кукошка си нурнямат. Тъй, господине. Само, че това е било едно време. Знаете ли какво казват? Ако ти е мила жената и драга, не я пускай през прага. Е, как тъй едно време? Когато жените са били рубини, а сега е нов век. Жените са свободни човеци. Прощавайте, ама господин Терзийски трябва да бъде мухлю. Защо? Защото виждам, че у вас кокошката пее. Наричаш дъщеря си Белослава в чест на тази толкова знакова за теб роля. Ако Белослава трябва да ти избере име и да те кръсти на някой от героините ти, според теб какво би ти избрала? Няма да е Маруся, защото не си играла Маруся, не, но може не. Да те кръсти Венетка. Не, много тъпо е, че аз наистина само в една руска пиеса играх Маша в Три сестри, нали, на Леон Даниел.
А пък толкова ми се искаше да изиграя някои груши, глаши и така нататък. Да, Венетка. Венетка би те кръстила. Венетка, защото толкова всеотдан човек, аз просто не съм виждала. Каза скромно тя. Кога успяваше да бъдеш майката на Белослава при толкова много ангажименти? Как порасна детето ти без теб? Ами, с много обич от страна на моите родители, които до първи клас фактически дадоха всичко от себе си. Да, и отгледаха, за да може дъщеря им да върви по пътя на разпределението и още 2 години, след 5 години да се прибере вече в София. След това нейният баща, който се грижеше, тъй като аз пристигах вечер някъде към 2-3 часа от представление в Силистра или пък Петрич, където кафетеатърът гостува. След това на сутринта те са вече заминали, той за болницата, тя за училище, а пък аз се събуждах по-късно и съм на репетиция, след което вече съм на снимки и така. Така че аз съм длъжница, голяма на моето дете, но пък в свободните мигове тя знае, че аз съм дала всичко от себе си и затова ние сме едни, може би най-добрата ми приятелка е тя. Няма да ни има, няма да ни има там в града. Няма, няма да ни има, няма да ни има там след дъжда. Любовта ще остане и дълбокото синьо, и голямата сима след нас и дъжда. И твоята песен след нас ще остане и дълбокото синьо след нас и дъжда. Толкова е хубаво, когато човек се намира в още един свой дом. Мисли си, че е така, набързо минава, само че не. Нещо е останало. В спомена, в усмивката, в коридора, в операторите зад камерите. Благодаря ви. Благодаря на БНТ.